Как Гейчи постигна немислимото и пречупи Илия Топурия? Топурия е изключително самоуверен и подцени силата и опита на Гейчи. В началото на срещата тръгна право напред, за да смаже Джастин, без финтове, движение на главата или дори ляв прав. Гейчи разчете тайминга му и експлоатира един конкретен навик. Илия често стъпва първо с задния си крак. Джастин го чака там с твърд ляв прав, който трупа поражение по дясното око на испанеца. Другата основна тактика на Гейчи е да посегне едновременно за предния крак на Топурия с едната ръка и за врата с другата. Топурия има навика да излиза от тази позиция, като навежда главата си право надолу. Гейчи го посреща с патентования съперкът, който видимо създаде проблеми за зрението на Илия. Във втория рунд Илия се адаптира, започна да използва финтове, за да извади левия прав на Гейчи и да го контрира. Въпреки огромния си успех и мощните попадения в главата трупа, Топурия не успя да довърши пословично издържливия си съперник, изцеждайки всичките си сили в стойка на земята. От третия рунд нататък вече бившият шампион беше изтощен и със силно нарушение зрение, което го превърна в статична мишена. Матчът вече беше в света на Гейчи, който изгради легендарната си кариера точно в такива войни.